Както знаете, първите 24 часа са критични и затова още не искаме да даваме никакви прогнози. За сега е стабилно, но в никакъв случай не са вън от опасност. 5 от пациентите са настанени, всичките са жени. 5 от пациентите са настанени в централна реанимация, където се следят тяхните жизнени показатели и се обслужват от всички хирургични специалности, които са свързани. Когато е неврохирургия, хирургия, травматология, лицево-челесна хирургия, урология. Повече информация, разбира се, ще имаме утре сутринта. Надявам се тя да е малко по-добра, но все пак изчакваме да минат тези 24 часа, които са критични, както добре знаете. Професор Добровски спомена, че сте притеснени от възрастта на пациентите, които имат съпътстващи заболявания. Да, пациентите са над преклонната 65, от 73 до 52 годишна възраст, което е утежняващ фактор, особено при тежките гръдни травми, които са в повечето, при които се срещат повечето от пациентите. Те знаете, че се развиват не веднага, а постепенно и в рамките на първите 3-4 дни се задълбочават обикновено. Затова и не искаме да даваме още каквато и да е прогноза. Днеска имало допълнителни изследвания са направени. Всички пациенти са били свалени за нови компютърно-аксиални томографии. Някои от тях с допълнителни 3D реконструкции. Така че имаме вече яснота относно всичките диагнози на всички пациенти. И от тук нататък продължава лечебния процес.